Здравейте! Това видео е за тази красива, елегантна, семпла и лесна плетка, която е подходяща и за лятото, и за зимата. Схемата е от 5 бримки и 2 реда. 3 от бримките са в тези релефни пътечки, а 2 са опакови разделителни. На мострата броят на бримките е кратен на 5, плюс 2 за симетрия и 2 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна, сваляме крайната бримка и плетем 2 опакови разделител във вертикалната пътечка, 3 бримки изплитаме всяка лицево, като първо изплитаме третата, след това първата, след това втората. Правим го последния начин. Конецът е отпред, първата и втората сваляме, изплитаме третата, с лявата кука подхващаме първите 2, пускаме третата и тя става първа, след което изплитаме 2 лицеви. И повтаряме 2 опакови, първите 2 сваляме, третата изплитаме, правим я първа и изплитаме втората, третата. Това е цялата схема. Така плетем до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук нещата са много по-прости. Плетем 2 лицеви и 3 опакови. И повтаряме до края на реда 2 лицеви, 3 опакови. При плетене в кръг разликата е във втори ред. Там плетем от лицевата страна 2 опакови и 3 лицеви. Представих ви една релефна плетка, идеален избор за елегантни плетени дрехи с семпла визия. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!